Добре дошъл в Explora Marketing, седмичният ни подкаст, направен от маркетинг професионалисти за теб, търсещият успешните примери, подходи и инструменти. Време е да изследваме маркетинга по разбираем, интересен и практичен начин. Здравейте! Започва нови епизод на нашия подкаст Explore Marketing. Както винаги ще се говорим за дигитален маркетинг, ще се говорим за бизнес. Днес ще имаме удоволствието да си говорим на тема как да планираме ефективно или правилно добри практики в бързооборотната категория и не само. Имам страхотно удоволствие да ви представя Марто Войнов, който е дигитален маркетинг менеджер към Загорка, част от Heineken Group, в което, разбира се, се включват доста интересни брандове, познати брандове. Марто, здравей! Здрасти, Иванка! Разбира се, мисля, че доста хора от бранша те знаят. Разбира се, за част от хората, които те първо навлизат в бранша, ако искаш да се представиш в рамките на някои изречения, и после ще разгърнем и днескашния епизод. Окей. Съжалявам на тези, дето ме знаят. За другите, Мартин Войнов съм. От колко? Вече 15-ти години се занимавам с диджитал маркетинг във всичките му видове и форми. През перформанс, през медия, през креатив и през какво ли не. Опит в много агенции. Минал съм половината дигитални и медиа агенции. И от вече 4-5 години съм в Heineken, където се грижа за дигиталното присъствие на нашите брандове. И се чувствам супер. Общо взето, това е. Малко предистория за епизода и темата, и най-вече, нали, защо ти спомняш, като ти звънах по телефона, имах ясна идея на каква тема да говорим. Нали, ние индиректно виждаме какво правите като реклама, като рекламен подход. Като агенция ни по-скоро стоим в близост до това нещо, но нямаме директен контакт и ми е много интересно да споделите част от добрите практики в тази тема. И какво имам предвид? Едно от нещата, които много ме впечатлиха, когато сме гледали неща, свързани с изискванията, които вие залагате при измисленето на някаква рекламна кампания, от медийна гледна точка говоря, и как сравнително просто се стараете да гледате на нещо, което принципно е просто като една awareness кампания, но вътре хората, които са пипали този тип кампании, знаят, че когато тръгнеш да измерваш успеха на една awareness кампания, има доста предизвикателства. Така че много ми е интересно, ако може да стартираме с това като част от Heineken Group, какви са ви вашите изисквания при планирането на една awareness кампания? Да кажем, имате нов продукт или нов вкус, какво търсите в една кампания? Окей, разбрахте. Доста са нещата. Честно казано, изисквания by heart, така да го кажа, нямаме чак толкова много. Имаме много ограничения, които и сами си слагаме и от Global идват, така че да я направим въпросната кампания възможно най-ефективна. Като за което ползваме адски много тулове, половината са вътрешни, които, нали, си ги използваме в Heineken, другите са широко, не са чак толкова широко разпространени в пространството, но ползваме много, за да направим възможно най-добрия креатив, смисъл не като идейност на креатива, а да го направим възможно най-работещия, така че да получим нужните резултати. Притестваме си нещата, гледаме какво може да се добави, какво е излишно, кое се набива на очи, и адски много работи, но като път, който минаваме, за да сме да успешни, нали, диджитал маркетинг е една малка част от целия ни процес. Почваме от много по-големия, каква е целта, какви цели си залагаме с тази маркетингова кампания да постигнем чисто, да го кажем, медийно. До колко хора трябва да достигнем, колко пъти те трябва да я видят. И оттам насетне вече да амплифицираме нещото, което е creative asset, с който ще рекламираме, да кажем, новия ни продукт. Така че, като го види потребителя, да му остане възможно най-дълго в съзнанието и да станем едва ли не top of mind. За което, нали, както казах, ползваме много тулове, било то за програматик, било то за оценка на креатив, като CreativeX, мисля, че и с вас сме си говорили на тази тема. Адски много са нещата, но винаги гледаме от голямата картинка и вече стесняваме
в колкото по-нишов канал влеземе, като под нишов нямам предвид някакъв много малък, но диджитала като цяло ни е нишов в сравнение с телевизионното присъствие, примерно, или с point of sale. Така че гледаме конкретни метрики вече за конкретен канал, защото не може да гледаме само голямата картина. Доста говорих, надявам се да съм казал нещо смислено. Ами аз ще се хващам за някои тези точки, когато една от нещата, които много ми харесва, първо, нали, първо оценката на креатив е винаги много готина, защото там кое е най-силното нещо, което търсите в креатива да се вижда? Значи, ще го разделя твоя въпрос на две неща. Първо, едното изцяло субективното. Колко е силен креатива и колко бие въздейство и колко е различен от всичко останало, което мога видиш по телевизор, в интернет, и което там нямаме тул, който да ни каже, че това е гениално. Там трябва да имаш опит и да имаш усещане и да видиш потенциала в креатива. Следващото обаче, как да го направим, колкото и велико да е това, нещо така, че да говори най-много на потребителите. Където ще дам пример с платформа, която използваме за оценка на креативи, както в Facebook, така и в YouTube, така и в Programmatic. И CreativeX има адски прости правила, които и преди да работиме с нея, винаги с всички агенции, с които работиме, аз съм бил 100% за, които са. Не трябва да е прекалено сложно съобщението, което даваме на потребител. В смисъл, ако правим, примерно, Facebook пост и вътре в картинката има 4 изречения текст, ние разчитаме, че някой ще ги прочете тези 4 изречения. Абсурд. Затова имаме, трябва да е възможно най-кратко и стегнато. Другото нещо задължително, което, за съжаление, виждам, че адски много брандове, би в България и не само в България, пропускат, е, че колкото и да правиме контенти, съдържание и така нататък, в крайна сметка не трябва да забравяме, че ние сме маркетинг хора и правиме рекламно съдържание. Та в тази връзка е много тъжно, когато няма го бранда в креатива. Ами да, правиме нещо креативно, което е супер, обаче то не допринася за нито една наша бранд метрика или за нищо свързано с бранда, което е епична грешка. Другото е, примерно, пак CreativeX мери такива работи, доколко рекламата, ако ще е в social, в Facebook, да кажем, е разчита на звук, защото, както всички знаем, а и надявам се, всички проучвания сочат така, никой не гледа в нюзфида си видео с звук в Facebook. И ако ти очакваш да предадеш посланието, което искаш чрез звук във Facebook, еми не си на правилния път. И освен CreativeX има и други такива инструменти, които ни държат в правия път. Бъдете колкото се може по-креативни, ни казват, но изпълнете тези работи, защото без тези основни неща няма да сте ефективни. Кое означава, че до някакъв степен вие се стараете да намерите баланса между бранд презенс и някакви технически изисквания, които дадената платформа налага? Абсолютно. За всяка платформа, както дадох примера в Facebook, звука никаква роля. Но пък да кажем YouTube, там звука едва ли не е по-важен от това, което хората виждат, защото, нека си го кажем честно, YouTube се ползва за модерния Winamp. Пускаш там една музика. Абсолютно. Пускаш една плейлиста музикална и си го слушаш. Така че ние се опитваме пак там да сме колко се може по-силни със звука и в звука да си кажем името на бранда, защото има и такива реклами, които не го казват, разчитат да си сложат логото на екрана, но като хората те слушат с едното ухо и не те виждат. Да. Тук като следваща тема ти каза нещо много ключово, бранд метрики. И преди факта, че вие слагате тези изисквания в креатива, какви изисквания и какво търсите при планирането на една кампания за бранд, за един бирен бранд, най-вече ако говорим за по-мейнстрим, бързо оборотен бранд, какъвто до голяма степен, нали, вие във вашето портфолио, вие се стараете все пак да достигате голяма аудитория, нали, каквото и да се говорим, нали, вие на сте, и бих казал за цялото ви портфолио, не таргетирате 10 или 20 хиляди души, вие таргетирате с стотици и милиони души, хиляди. Така че, какви са бранд метриките, които търсите и горе-долу, кои са направленията, в които вие търсите успех? След това ще минем за енгейджмент като следваща точка. Okay. Да. Ето това е супер въпрос, защото за нас всъщност дигиталните метрики сами по себе си нищо не означават.
не са ни важни. Ние търсиме, както ти каза, едни бранд метрики, които и там работиме с адски много партньори за тези бранд метрики. Те предполагам, че 90% от FMCG продуктите в България те работят с същите, но да го кажем примерно GFK, Кантар и всякакви други провайдери на такъв вид услуги и проучванията. За нас е много важно да изграждаме брандове. Едно от основното нещо, което следиме, е тъй наречения BGS, който е Brand Guidelines System. Този BGS за нас, той ни казва как се справяме, дали добре се справяме чисто като бранд билдинг или не. Той има няколко основни компонента и въз основа на скора ни там, който е нисък, висок за нов бранд, за лаунч на бранд, за наложен бранд, и виждаме къде куцаме там, да го кажем, има няколко, три са основните метрики там. Доколко бранда е смислен, което е ужасно важно, брандовете да са ни смислени. Доколко е различен, защото той може да е смислен, но да е бирен бранд. Те, повечето хора, сигурно като си кажат бирен бранд, те всичките говорят едно и също, там някакви приятели си дигат на здравица, което в общия което случай... Което в основата на бирата. Нали? Ти си имаш някакво стойностно предложение, което е сравнително просто и заради това ти винаги търсиш нещо отстрани, което да го направи уникално. Точно така, да. Затова се явяват вече occasion и tone of voice и всичко останало и гледаме, нали, освен да сме смислени, да сме и различни, и трето да даваме на потребителите това, от което имат нужда. В смисъл да го играем малко повече от бира, защото бирата може да им отоли жаждата. Но ние искаме да им задоволиме повече от потребностите. В тая връзка ние гледаме тези метрики, да са ни, нали, тук ще тръгнат много дълбоко, ако тръгна да обяснявам повече за тях, но те имат ужасно много компоненти, като awareness, communication awareness, доколко са ти чували бранда, на кое место го поставят, като им кажеш, кажи 10 бири. След това, за коя реклама се сеща, защото много хора се сещат за някаква реклама, примерно, ще говори за конкурентен бранд, Каменица, там всеки все още се сеща за приятели и рок-концерти и футбол, което в момента не е точно така. Примерно за Ариана, любимото ми е, че има ужасно много хора вече, които все още се сещат за Мара отварачката. Което, ето това е един communication awareness, който тази кампания е имала тогава, който е безумно висок. Та, ние се грижим за тези метрики, както казах, те имат тези компоненти като communication awareness и така нататък. И като прокси метрики вече ползваме дигиталните метрики, с които да повишиме големите компоненти. Като дигитални метрики, нали, 90% от нашите кампании с brand building и awareness кампании. Ние не сме онлайн магазин, който да следи конверсии, click-through rate, engagement и така нататък. За нас е важно да нашите реклами да достигат до много хора, до максимален брой legal drinking age. Ние никога не рекламираме на под 18 годишни, което в нашия случай в България, в digital пространството, тези хора са над 4 милиона, 4 милиона и половина. Всеки ни е таргет набира, нали, общия. Имаме си, разбира се, всеки бранд си има неговия си таргет, който е много кор таргета, но в общия случай всеки е таргет набира и ние броиме се ние аудитория от над 4 милиона, което 4 милиона, като се замислиме, че трябва да, за да ни осмислят съобщението, те не е да им направят една импресия във Facebook, защото тая една импресия най-вероятно се е случила в рамките на половин секунда. И ако казваме, достигнахме 4 милиона човека, а ние сме го направили с Frequency 1 във Facebook, да, в презентацията аз ще мога да си напиша, достигнахме прекрасно. 4 милиона човека, което прекрасно. От тези 4 милиона, сигурно 3 ще са ми обвърнали внимание. Това е много важни метрики, да се върна на основния въпрос след 10 минути. Са ни reach, frequency, brand lift, brand awareness, правиме и такива проучвания и в Facebook, и в YouTube, съответно как ни се отразяват кампаниите. За съжаление вече станаха малко, преди минахме между капките, честно казано, сега са малко скъпички тези проучвания да се случат. И така, по-скоро с awareness метрики, дори в digital с awareness метрики, главно. И тук веднага бих задал един много, той е пак сравнително правилен въпрос и после искам в един, който е доста по-процесно ориентиран, но много често не се налага да говорим на тая тема и признавам, това ми е една от така есенциите на днескашния разговор.
как намирате баланса между reach frequency, т.е. обема аудитория и честота на показване? Защото това е винаги много приятна тема, със сигурност няма точен отговор. Бюджетът е много ключов, reach, т.е. колко ти е, нали, основната таргет аудитория и така нататък, нали вече как можеш да разбиеш. Но вие как успявате да намерите баланса между тези две метрики? Ето това, thank you за този въпрос. Пак е супер въпрос, защото адски много се говори точно за това и си мисля, че много грешно се говори от време на време по тази тема, което не е окей. Но това пък е супер голям плюс за мен, че съм в международна компания, в която мога да черпя опит от стотици пазари. И всеки един пазар, който тества нещо или пусне Brand Lift Study в Facebook или в YouTube, аз имам достъп до данните. Вие имате някаква много готина вътрешна система, където се споделяте, да. То има няколко такива системи. Аз съм чул за една, ако не се лъжа, но да. Но всеки, който направи нещо готино или е направил експеримент, всички останали пазари могат да се научим от него. Та конкретно на въпроса. За нас фрикуенсито е към момента изключително важно. Защото дори аз съм, нали, преподавал съм такива работи и съм казал, че много трябва да се внимава с фрикуенсито. Обаче фрикуенсито много трябва да се внимава, като имаш перформанс цели и да кажем продавам телефони. И аз съм онлайн магазин, трябва да ги продавам тези телефони. Тогава правя най-агресивния ремаркетинг на земята, защото всички знаем, че той работи прекрасно. И там мога да се прекали зверски с фрикуенсито, така че да скъсам нервите. Да кажем, че там няма да ти отнеме, но може ти е скъпо единицата действие, но аудиторията ще е малка и тогава може с сравнително приличен бюджет да ги убие от ремаркетинг. Да влезеш в тази сравнително спамаджийска категория, където някои хора говорят, да. Точно така. Там наистина може би трябва да има малко повече внимание, защото първо, че ще изхарчиш някакъв бюджет, който няма да е много ефективен. Няма да ти е много. Но няма да ти е тежък, няма да ти е голям процент от целият ти чънк на бюджет, който ще отиде. Абсолютно. И другото е, че може би ще подразниш потребителите, които те виждат. Обаче и това според мен е прекалено много се говори, че се дразнат потребителите. Ама те потребителите са, и аз съм потребител, ако ме питаш мен, аз не искам да виждам нито една реклама. Бих се отказал от това нещо, но знам, че това е задължителен елемент, аз да ползвам тези услуги по начина, по който ги ползвам. Фри. И аз с това нямам никакъв проблем, пък и когато човека от другата страна си е свършил работа като хората, аз той ме таргетира с правилните реклами, които аз нямам нищо против да виждам. Но на въпрос. Фрикуенсито, честно казано, колкото при нашите цели awareness, и нали в Facebook, примерно, ние си купуваме на... не ползваме аукцион, аз сме на reservation base, и там колкото по-голяма фрикуенси, толкова по-добре. Защо го казвам? Защото ние реално, не че имаме малки бюджети, аз съм сигурен, че за българските стандарти грам не са ни малки бюджетите, но дори ако искаме да постигнем най-ефективното фрикуенси, ние най-вероятно няма да имаме толкова голям бюджет. Трябва да се откажете от някаква аудитория. Точно така. И ако таргетираме, защото, нали, примерно с масова бира, Ариана, ако ще лаунчваме някакъв нов продукт, ние таргета ни е 4 милиона човека, за да ни чуят те 4 милиона човека и да ни видят. Така, ако трябва да го кажа като без практика и там както съм го виждал в нашия случай, когато сме правили такива неща и сме пускали Brand Lift Case Study и от голямото большинство от стъдите, които съм гледал от други пазари, ами минимум 2 фрикуенси на седмица, което, нали, повечето хора казват 4 за кампанията. Кампанията, ако ти е един месец с 4 фрикуенси само във Facebook, то общо взето не. Те мислят, сега ще излъжа, защото не съм правил от година и нещо. Мисля, че дори Facebook, когато правиш Brand Lift Case Study, те ти казват, че на седмична база трябва да достигаш почти до, по два пъти до таргета ти, за да има резултат от... за да има ефект от Brand Lift, резултат всъщност, и за да има ефект за бранда ти. А и това казват и Brand Lift Case Study-тата, че ние трябва да облъчиме от желания ни таргет поне 60-70% и за периода на кампанията, ако то е
един месец абсолютния минимум за frequency 6. И след това гледаме всъщност дали сме постигнали това, което ни е било целта, именно максимално голям брой хора да кажат да, виждал съм я тази реклама, знам за новия ви продукт. Тоест, можем да кажем, че реално вие черпите информация от Facebook като best practices, но и ги валидирате, защото истината е, че нали, тук сега, окей, най-вероятно хора от Facebook няма да слушат на български, какво си говорим, но повечето медии дават best practices, които много често са обвързани с това да инвестираш повече пари в медията, защото те искат от това си скарат пари. Нали, ние винаги се пробваме да направим, как да кажа, обективизирането на някой от best practice, как трябва да ги прилагаш прямо твоя пазар. Защото може бюджетните ограничения не винаги да отговарят на тези препоръки, защото Facebook винаги ти казва, ето ако наляеш още пари, знаеш какво ще получиш по-хубави резултати. Нали? Или ето тези, но някои от тези сигнали, които платформите дават, не винаги биха били адекватни спрямо локалния пазар, спрямо целта на кампанията и така нататък. И това, което ти казваш, е супер готино, защото реално от това, което сподели. Нали, вие си гледате best practice на платформата и какво казва самата медия, но успорено с това и гледате исторически назад. В времето вие какво сте правили и други брандове от вашето портфолио, какво са правили, за да може да намерите някакво сечение? Зверски си прав, особено за първата част, защото там е, нали, за съжаление или не, примерно имам ужасно голям опит и с гугълските продукти. И там е, да, тук колкото повече пари даш, за да си купиш още нещо, те, като сумарно резултатите няма са ти по-ниски, ще са ти по-високи. Въпросът е на каква цена. И аз много обичам да кажа, при ограничен бюджет, а смея да твърда, 99% от брандовете работят с ограничен бюджет. Колкото и голям да има, то е ограничен. Търсиш златната среда, колко да инвестираш, за да изкараш максимално много. Ако искаш по-голям ефект, тогава вече over-инвестваш и получаваш малък инкрементъл на това, което си получил вече, но знаеш каква му е цената. Та, ужасно важно е това, а и особено за целите, конкретни цели на кампания, какъв бюджет, какви са best practices, примерно на Facebook или на Instagram и каква е твоята цел, защото ако си с една цел awareness, а друг е с engagement или с website traffic, ама коренно различни неща трябва да го интересуват и да следи. Което е много яко, и аз дам като съвет, разбира се, да пускаш rich and frequency, примерно в мета, нали, да сме актуални. Нали, окей, преди беше по-лесно, сега нали, трябва да ти бъде верифициран профила и нали, трябва да минеш някакви рекламе, за да ти го отключат, но да кажем, ако имате такъв профил, е много готино, защото вие може буквално безплатно да видите начина, по който Фейсбук ценообразува. И е много интересно, защото ти когато си насложиш някакви метрики, е много интересно, като видиш, окей, хипотетично ти искаш да достигнеш 1 300 000 и примерно слагаш frequency 13. Първо, Фейсбук ти дава много интересна дистрибуция, какъв тип хора, колко пъти ще видят. И нали, има ни хора, които ще го видят по 30 пъти, някои хора ще го видят 2 пъти и средно аритметично ще го направи на 13. И ти трябва да видиш кои са ти важни и е много интересно, защото ако решиш да променяш frequency през бюджета, някой път може да се случи така, че за едни 10-20 000 евро да ти се вдигне рича с много малко и frequency с много малко, защото ти ще хванеш една аудитория. Тоест, equilibrium point, т.е. точката на пресичане е много интересна, а това можеш безплатно да си го тестваш и то, нали, просто трябва да видиш самата платформа работи доста интуитивно. Така че заради това, което каза, под някаква форма и ние сме се докосвали до него като практика, е много интересно, признавам. Зверски. Да. В смисъл, и точно е такива малки трикчета всъщност, защото, нали, как да си контролираш reach и frequency през бюджет или през campaign goal. Има огромни разлики, просто да, по начина, по който тръгнеш по тази пътек. И това, което ти каза, как Facebook работи. Ами, защото някой като се фане за ефтин, много ми е ефтин клик. Той интересува ли те толкова това клик? Всъщност не. Тебе или те интересува да достигнеш до хора, или да продаваш. Дали клика ми е 10 стотинки, 1 стотинка или 10 лева, важен е някаква друга... Тогава ти е важна конверсията, колко ще струва конверсията. Да. Точно така. И той, Facebook, той, така и така той показва на определен брой хора. И това нещо на тях им струва, те ни и същи парите им взимаш една и съща площадка. Те искат да изкарат възможно най-много от те, а пак ако и ти докараш хубави резултати, страхотно. Да. Еми, лично мен това ми е много любопитно, защото до някакъв степен те Facebook, нали, се пробваха да вкарат телевизия вътре в тяхната си мрежа и интересно работи.
Тук обаче едно от нещата, които връщам се към предишния въпрос, свързан с бранд метриките и нали, изследванията, които правите. Каквото и се говорим, повечето хора би трябвало да има ясно, че такива изследвания отнемат време и не се правят прекалено често. Как? И знам, аз горе-долу знам какво може би ще чуя като отговор, но смятам, че е важно, защото това може би хората, които не слушат и другите епизоди, са чували, че ние не можем да говорим точно пред, нали, уравнения или с точни отговори на уравненията. По-скоро имаме подход и процес, по който ние можем да валидираме за нас си. При факта, че вие сте бързо оборотна категория продукти в цялото портфолио и си следите тези бранд метрики, което хипотетично, колко често правите такива изследвания? Постоянно. Въпросът ми е, на колко често ви излизат данните? За някои са на месечна база, за други са на 3 месечие, на някои, които са малко по дълбават, но много по-навътре в хорското съзнание и в нашата представа, и в представата на хората за нашите брандове, и по-рядко има, но да го кажем най-често на един месец или на 3 месеца. Okay. Това, което ми е много интересно, и това е според мен въпрос, който е много трудно да се намери първо и не е на отговор. Как ефективно управлявате бюджетирането на една awareness кампания? Защото едно от най-често срещаните въпроси, колко пари трябва да сложи за awareness кампания? Нали, защото ние говорихме се за reach, говорихме се за frequency, говорихме се за подходи, как да го управляваме. И следващото нещо, което идва и много често на нас не се случват, кажете ни колко пари да сложим за awareness. И преди факта, че ние нямаме това, което си говорихме, ние не можем да управляваме потребителската пътека, продажбите, не получаваме статистика на ежедневна или седмична база. При вас предполагам, че трудно на месечна база виждате как върви всичките продажби в България, защото това нещо, докато се събере и се върне до вас като информация, това е огромно количество данни, които изискват време да се обработват. И се получава една дупка между маркетинг резултати, които можеш да управляваш специално дигиталните, на ежедневна, ежеседмична база и бизнес резултати, които ги виждаш с закъснение. И тази дупка ми е много интересно как вие успявате да го управлявате това нещо, защото за мен е така. По-скоро правила, усещането вече оставам към теб. Извинявай. То е генерален въпрос за, според мен, за естеството на маркетинга. Как да докажеш, че те идиоти в маркетинг отдела вършат нещо правилно? И търговският отдел да ни каже, те там си правят нещо, да. Ужасно е трудно това нещо. И какво трябва? Трябва много опит, задължително, защото иначе се фокусираш върху твоята си тясна експертиза, примерно аз съм Facebook експерт и си мисля, че това е най-великото нещо и че всички са там и така нататък. Но има толкова много променливи. Що е толкова генерален въпрос? Ще го започна от по-стандартните медии. Телевизия. Как знаеш, че телевизията работи за даден клиент? Има и рейтинги там, казват ти на това предаване Хикс, на това Y и ти се стремиш най-ново. И тук за нас телевизията, примерно, е зверски важен канал. Защото все още това е водещия канал в България. Като ефективност и като цена, което най-вероятно в момента всеки диджитал човек ме мята камъни по мене. Но фактите са факти, нали? Зависи от случая, зависи от... Тук пак говорим за... FMCG, дали ти... Говорим за... Вие таргетирате 4 милиона, не таргетирате 200 хиляди млади хора, които са, да кажем, 25 годишни, 30. Вие таргетирате и над тази граница. Тоест, окей, възрастите почнаха да влизат в Facebook с цялото ми уважение, който се засяга от думата възрастен, но това е много важно. Ако ние искаме да сме обективни, няма личностни пристрастия диджитал и да късаме тениските, това е номер едно. Аз съм диджитал и казвам, че за 90% от продуктите, които са масови в България, телевизията си е царя и това е положението. Както и да е. Но аз тръгнах да казвам, защото как знаеш кога телевизията работи. Също е и в awareness кампаниите в диджитал. Правиш, аз затова го казах, че там следиш малко прокси метрики, които да влияят на големите метрики. И правиш всичко възможно, примерно тези метрики да са ти колкото се може по-добри, като не рушиш нито една от тези, които не са ти толкова важни, защото ти мога да подобриш една, но за сметка на, примерно, мога да направиш рича 4 милиона, но фриквенсито едно. Ако е така,
по-добре достигни до 1 милион човека 4 пъти, със сигурност ще има по-голям ефект. В смисъл, доказали сме си го и с вътрешни проучвания, и с тестове с Facebook и така нататък. Конкретно на въпроса ти за бюджет. Колко бюджет да определиме за дадена awareness кампания? Според мен за всяка една кампания трябва да, нали, трябва ти експертизата и след това трябва да кажеш какъв резултат искам да постигна. Нали, както нашите резултати са с awareness метрики. Но за да допринесем на тези резултати, какво трябва да се случи? Казваме, ми трябва да достигнем 2 милиона човека 30 пъти за тези 3 месеца. И вече вадиме Excel и смятаме. Ето тук в Facebook ще ги достигнем толкова, в Instagram ще ги достигнем толкова, чрез програматик Google ще ги достигнем толкова пъти и още няколко канала и казваме накрая, ето тук средната цена на 1000 човека е така, за да ги достигнем 5 пъти по 5, следващия канал, вадиме Excel, смятаме и казваме накрая, ето това е бюджета. И като кажете ми, всъщност нямаме толкова много голям бюджет, защото ако искаш да не направиш смислено, Digital, както казах, не е най-ефтиния канал. Ефтин е, ако искаш да достигнеш конкретни 10 000 човека, в нашия случай не. Тогава вече се нагласяш го така, че да, окей, явно ще на по-малко хора ще влияеме, но поне да знаем, че сме ефективни и на 5 пъти по-малко хора, но ефективно да достигнем до тях с правилното послание или ако трябва да се промени дори това послание в движение, но да знаем, че ние си максимизираме шанса да бъдем разбрани от потребителя, а не работиме само за едно число. Трябва да си гледаме и другите и въз основа на цели ние си всеки един бюджет. Ако нямаме достатъчно, като изкараме Excel, вече коригираме така, че да има най-ново смисъл от нашите действия. Много ми харесва най-вече, защото много често на нас не се случва. Нали, окей, това може би е с бизнес и брандове, които не са имали така дълъг опит с дигитални активности, но това, което много ми хареса е, че ти поне на 5-6 пъти каза, гледаме колко ни е обема аудитория потенциална като таргет, ние казваме, ей, това нещо искаме да достигнем и гледаме колко пари ще ни излезе. Абсолютно, да. Защото това си двата пъти. Или да кажеш, окей, тук имам 100 000 лева, какво ще постигнете с тях? Или, окей, искам да достигна до 300 000 души, дайте да видим какво фрекуенция ще има смисъл и оттам да видим дали мога да го позволям. Но трябва да имаш кокълче, т.е. ти трябва да имаш нещо, за което да се хванеш, по което да ти тръгне логическата линия. Трябва да хванеш по един от двата пътя. Ако имаш точно определен бюджет, имаш 10 000. Тогава гледаш срещу тези 10 000, какво най-ефективно направиш въз основа на целите ти. Може ти рич, може ти продажби, може ти посещение на вебсайт. Бизнес модела, продукта, услугата, каквото решаваш там да рекламираш. Ако ти е рич, окей. Но имаш и другия път. Искам да имам тези резултати. Тогава вече въз основа на експертиза и на средни резултати, които получаваш от каналите, казваш, трябва ти 50 000. Еми нямам. Еми тогава вече гониме други резултати. А преди ти вече си от, мисля, че началото каза 4. Ще станат 5. Успявате ли да гледате, което ми е много интересно, нали, колко ви е на 1000 души рича като цена, нали, като CPM и гледате ли метрики през годините спрямо, които да ви помогнат? Тоест, започнали ли да създавате някакво като инфраструктура на бенчмарк, нещо по което да можете да се ориентирате? Защото в принцип това се прави много повече за конверсии, когато гледаш някакъв вид бизнес, дигитални цели, които могат в e-commerce и така нататък. Но във вашия случай, когато са повечето awareness, успявате ли и има ли смисъл в това нещо? Тук вече и креатива много зависи. И това ми е много интересно, защото е много трудно да правиш бенчмарк на awareness. Но, за съжаление си зверски прав. На мен тази първата част, която кажа вече при конверсии такива ми е много по-любима, защото честно казвам, уж е по-сложно, но е много по-лесно, защото ги имаш данните и те значат само едно. Не трябва да интерпретираш. Имаш, както Жоро беше да каза, едно или нула. Смисъл или се случва или не се случва. Докато тук имаш много, защото е много просто, имаш много други зависимости, от които... Точно. В нашия сектор, в това, което аз правя, от една страна мога да кажеш, много е просто и сравнение с там сложни пътеки, по които трябва да се пускат хората, сравнение с някакви attribution модели и тем подобни неща, вие имате awareness. Да, ама за да го направиш това awareness хубаво,
трябва да гледаш толкова много неща, че за мен е доста по-сложно, защото там има и неизвестното. При конверсиите е едно, но тук е друго и сега си забравих ти къв въпрос ми задава. Аз не мога да обяснявам нещо. Въпросът е дали успявате и изобщо, да. Извинявам се за английския, make a sense и да правиш бенчмарк за awareness пред факта, че там имаш много повече неща да в междуредието, от което зависи успеха. Нали? Не е толкова праволинейно. За конкретен канал, честно казвам, голям смисъл няма, но го правим. Имаме и глобални такива платформи, които ползваме точно за това. Общо взето да видим с какви пари, до какви аудитории от едни и същи таргет групи достигаме. Но това, честно казвам, много стойност не ни носи, защото ние това е положението. Ние трябва да достигаме до тези хора, търсиме най-ефективния начин. Но, нали, колкото и да са малко, имаме и така по-перформанс ориентирани кампании, където също си следиме общо взето всяка как се представя и си имаме история и въз основа на това при планиране на следващата такава, която знаем, че ще има някаква web активация. Горе-долу си представям колко трябва да струва примерно един потребител да е минал по цялата пътека, по която трябва да е минал и накрая да се е регистрирал и така нататък. И въз основа на това вече си поставяме таргети, защото при един бранд, който сме който и да е от нашите брандове всъщност, ако си сложиш примерно таргет 1000 участници в някакъв web нещо си, то е смешно. 1000 не са малко от човека, но ние сме пак колко таргет 4 милиона, да. Ако ни участват 1000, значи нещо е сгрешено тотално. В общия случай сам мога да правим някакви много нишови активации за хора с много тесни интереси, но въз основа, да, тогава на историята... Тогава пък рекламата вече ти е някакво малко перо. Да, въз основа на историята много ни помага, за да знаем какво може да очакваме от една такава активация и ни е полезно за по-awareness кампаниите, както казах. Имаме историята, имаме и туловете. Хубаво е да го знаем и да видим как се променят нещата, защото там ние много-много не може да повлияем на цената. Тя е каквато е. В общия случай при такъв, на кампании с такива цели, но гледаме, примерно, че преди 4 години Facebook е бил малко по-ефтин. Което е интересен тренд, че в момента казва, че малко ще започва да стават по-ефтини каналите, но това не е по принцип хубаво, което означава, че... Но да не отваряме тая тема към какво е, ноември месец 2022. Но ти хвана една тема, която аз малко по-рано в епизода споделих, че ще коментираме. Какво е твоето и реално вашето виждане за engagement кампаниите като подход на спонсориране? Ето, това е нещо много важно за нас, че почти не го правим. Затова е толкова важно. Аз имам предположение, защо ние сме си говорили под някакво... Най-вероятно си абсолютно прав. Както за съжаление, сега пак ще говоря едно и също, но... Ние градиме брандове. Нашите брандове трябва да са много големи и таргет са ни над 4 милиона човека. Искаме нашите асети, креатив асети и контента, който правим, да се види от максимален брой хора. И не ни интересува на каква цена ще го лайкнат хората. В смисъл, колко пари ще ни вземе Facebook за това. Какво ми е мнението? Има такива кампании. Най-малкото и заради social proof от време на време го правиме, като имаме нещо по-кул, да му заделиме няколко долара буквално, за да го лайкнат някакво човека, но на нас това просто не ни върши работа заради обема, който таргетираме. Защото най-важното в този случай е, че Facebook тогава показва рекламата. Нали, са най-мраза хора да говорят за алгоритъма на Facebook и аз ще стана един от тях. Но в този... Важно си е за хората, които не го знаят. Така да, в този случай, като кажеш, искам engagement, Facebook знае в България ни там няколко хиляди човека, които десетки да... хиляди, които знаят, че на тях трябва да им покажа рекламата, знаете с какво са интерактвали и то го показва на тях. Защото шансът е много, много по-голям те да харесат нещото. И те го харесват, разбира се, и по този начин ти получаваш ефтини лайкове, шерове или каквото иде на пости. Но тая аудитория, примерно да кажем, стрелям много на сляпо, са 50 000 човека. Те 50 000 човека ще докарат от общия брой възможен лайкове в България, те ще докарат най-вероятно 90% от общия брой лайкове.
Обаче ние не целиме 50 000 лайка. Ние не целиме 4 милиона човека. Първо да ни видят, пък ако наистина ни харесват, тогава да теглят един лайк или да ни напишат коментар. Или всъщност, както как на нас, това не ни е целта. Ние трябва да покажем максимално хубавия наш продукт. Като продукт имаме от една страна нашия продукт, физически бирата, от друга страна контента, който сме създали, и той, и се молиме той да им хареса. Това ни е целта и като маркетинг. Хора да направим възможно най-качествената реклама, която да се хареса на хората. И вече следващото действие от тяхна страна е добре дошло. Затова ние, така да го кажа, всичко ни е на reach и на frequency. И вече след това гледаме обективния engagement на нашата кампания. Защото то другия абсурд. Пускаш една кампания, която с $100 примерно на engagement, получаваш примерно 2000 лайка. Пускаш я с $100 на reach, получаваш 2 лайка. Еми, само ето тук трябва да се замислиш на какъв вид хора се показват тези реклами. Очевидно, нали, в единия случай си достигнал до 1000, в другия до 500 000 примерно. Има, като имаш опит и като тръгнеш да мислиш, виждаш, че всъщност тези няколко лайка, деца ти ефтини, те не означават кой знае колко в нашия случай. И затова просто ние като FMCG не са ни целта лайковете. А има и много проучвания, които показват, че social activity-тата на потребителите, смисъл лайк, шер, коменти и тем подобни, ако става въпрос за офлайн продукт, в над 90% от случаите няма никаква корелация между това, че някой ти е харесал поста и дали има шанс да си купи продукта ти. Което за нас е важно е да си го купат, но като видим, че всъщност този лайк нищо не означава, защото, както казах, това са едни хора, които Facebook знае за тях, че харесват постове с кученца, примерно, и покажа код. Е, това е много готино, защото тук вече, нали, леко като приложим тази тактика към някакви конкретни use case-ове. Нали, много често се случва бизнеса да изисква той да бъде харесван дигитално. А той е лайк, той е много такъв. Много. Всеки го иска. Всеки го иска. И е много интересно, когато тръгнеш да слагаш кои са ключовите ти метрики, ти да можеш да намериш баланс, защото всичко накрая се свежда до колко пари би инвестирал. Нали, в моята глава отговора на въпрос, който ти даде, мисля, че стана доста ясен. Вие предпочитате вместо 100 човека да ви харесат, 10 000 да са видяли 4 пъти поста. Защото да, хипотетично един лайк е доста по-скъп, отколкото един човек да види. Нали, просто Facebook каза, че е много по-ефтино човек да ти види рекламата, отколкото да интеракне с нея под някаква форма. Така се казва, но да, пък тук има нещо много важно, че ако ние ползваме engagement-а, има ужасяващо много хора, до които ние нямаме никакъв шанс да достигнем с Facebook реклама, с engagement начин на купуване. Защото Facebook няма да им покажа. Да. Защото че е прекалено скъпо за Facebook да я показва тази реклама на такива хора. И съответно то ще е скъпо и за нас след това. Да? Но... И мен това много ми хареса, че примерно по точките, които работим заедно, нали, вие казвате less is more, нали, смисъл дайте, защото, окей, хипотетично казвам, нали, ако в някой си момент вие решите се отказате от телевизия, защото примерно сме след 20 години, примерно телевизия тогава вече няма да, тогава вече можеш да се отделят повече бюджети за активности. Тогава, нали, вече ти можеш да играеш с повече възможности, в които тук някоя малка мушица идва, имаш повече възможности в контекста на диверсификация на медийното си планиране. Но това, което много ми хареса при вас е, че вие много така обективно и неемоционално планирате активностите си по начина, по който искате да привличате вниманието на хората. Тоест, прост, силен креатив, като под прост имам предвид, така че хората да разберат какво им казваме, да, какво искаме да провокираме с висока честота, и всичко друго вече гледате ако може да стигнат паричките до тях. А и преди това, и това винаги не забравяте, че таргетирате 4 милиона. Защото мен, ето това много ми хареса, защото много често, нали, при нас случва се, ние правим много engagement кампании, но когато примерно ти имаш от сорта на 400-500 лева бюджет за реклама на месец, защото тогава ти това няма да ти позволи да, дали, да хванеш целия бюджет. Няма до никъде. И тогава ти вече се пробваш да намериш някакъв баланс между качествен креатив, сравнително добър рич в контекста на това, ако таргетираш 500 000 души, да стигнеш 200.
Да. И тогава вече тактиката ти е малко по-различна, но е много важно ти да гледаш доста обективно и неемоционално нещата. И мен това много ми хареса вашия подход. Това, както ти го каза, за планирането при нас е ужасно важен момент и имаме и, нали, пак глобални теории и съответно тулове, с които да разбереме как най-ефективно кои канали, кога, кой да се включи, какъв е мъста за даден канал и чак след това вече си мисли за следващия канал. Само да се върна стъпка по-назад за енгейджмента, за да не остана неразбран да кажа, че това е пълен буклук енгейджмент кампания. Не съм на това мнение и че не гледаме статистики, свързани с енгейджмент. Напротив, нас кампаниите са наричани frequency, но дори с Ванката сме си оговорили, винаги следиме. И не е само защото гониме 4 милиона, имаме кампании, които са, нали, с различен креатив за различен тип аудитория, с различни интереси, но винаги като имаме каквато и да е една аудитория и ние я облъчваме с реклами по-продължително време или да кажем общата ни всички деца над Legal Drinking Age, там вече като видиш един пост, нали, ще стане много смешно хората, които принципно борават с engagement кампании, но защото те са свикнали да виждат някакъв engagement от сорта на няколко процента. В reach кампаниите там engagement е 0,0 и така нататък. И като видиш обаче, че в един пост, който си направил с Ванката, engagement-ът ти е 0,00 нещо си и ти не си вярвал толкова в него, след това направите един втори пост, който чисто така го усещаш, много те кефи, и Ванката много го кефи, и там като видиш вече 0,00 не знам си какво си, но той е три пъти по-високо от предното, при положение, че това са го видяли 4 милиона човека, си казваш, абе, май трябва и тези метрики да ги следа и няма как да не ги следиш. Просто за да знаеш с кое си оцелил, с кое не си и от какво повече, за да, нали, ние искаме хората да интерактват. Обаче не да си го купиме това интерактване, а въз основа на виждането им и че сме направили нещо хубаво, те да интерактват. И като видиш наистина едно такова подобрение, ти става много готино, въпреки 0,000. Да, но това, което мен ми харесва, е, че ти като изчистиш визията си и кажеш, ето това ни е. И ти вече не мислиш за това нещо, имаш възможността и фокуса да видиш другото. Да. Но ако ти ги сложиш на една и съща платформа, двете, а те работят в различни посоки, тогава вече започваш да се чувстваш малко такова шизофренично. А пък, нали, това е на дигиталните метрики, че те в един момент, ако ти искаш да се отдадеш на всички, ти в един момент чуеш кое ти е най-важно. Нали, откъде да тръгнеш. Да, затова мисля, че в началото казах, гледаш те, дето са ти фокуса и се стремиш да не прецакаш останалите. Да. Защото прецакването е нещо много-много лошо, което може да се случи. И това е обикновено, като целиш, примерно, много вилта или висок engagement rate, мога да подобриш нещо така, че да изглежда прекрасно на хартия, но да унищожиш много други ценни метрики. Не, аз винаги дам така съпоставка, че много често искат на фондовата борса. И ти гледаш зависимости на метрики, в крайна сметка. И, нали, окей, reach and frequency не е на бидинга, но доста другите, влизаш вече в бидинга и ти се конкурираш с други. То заради това е важно да знаеш самите алгоритми, как работят, както и технически, така и от опита в ситуации, в които падаш, те двете неща са си малко... Абсолютно. Опита е много важно нещо, защото другите са едни теории, такива, къде са доказани, къде не са, и другото е какво, примерно, Instagram или какво YouTube ти казват, че е без практика, ама то без практика е така на учебник. За твой конкретен случай, без практиката е друго нещо. Два последни въпроса. Единия ми е много интересен, защото си човек, който не само стратегически, но и технически разбира от тези неща. Какъв ти е съвета от към колко често един маркетинг менеджер или бранд менеджер трябва да гледа статистики? Те такива въпроси харесвам, дето каквото и да кажа, се ще е вярно. Всъщност е така. Зависи. Така, част от целта на подкаста е да провокира да се гледат правилните неща в някаква честота. Защото за мен, ако ние гледаме правилно маркетинг метриките, не всички, но те, които са ни ключови, и намериш правилния момент от месеца или от седмицата да ги гледаш, почваш да хващаш зависимости. Няма да ги хванеш на първия месец, сигурно след третия или шестия ще ги хванеш, но ще ги хванеш. Абсолютно. Да.
Ами аз всъщност ще я ти отговоря, че колкото по-често ги гледаш, толкова по-добре. Защото те само като са ти пред очите, ще се случи това, което ти казваш. Ти просто ще ги виждаш и по някое време, като по филмите, ще почнеш да виждаш едни работи, които досега не си виждал. И няма нищо по-хубаво от това маркетинг хората да разбират от тези цифри. Защото си мисля, че там с много хора съм работил. Има какво да се подобри, нали? Защото всеки си е ориентиран аз дали съм перформанс или не и така нататък. Но без те са някакви фундамент. Това е чиста математика. Без нея трудна работа. И моя отговор лично на този въпрос е колко се може по-често гледайте метриките и си задавайте тъпи въпроси въз основа на тези метрики, за да ще видите, че от време на време ще се появи някакъв много умен отговор. Да, но просто тъпи въпрос само по един път. Най-хубаво един и същия въпрос повече от два пъти. И последният въпрос, който винаги завършваме, и той е по-скоро личностен. Любими източници, неща, откъдето черпиш, идеи, вдъхновение, какво обичаш да четеш, кое да препоръчаш на всички, които ни гледат и слушат. Маркетинг неща, така ли? Да ти кажа, много интересно, защото много хора казват, освен маркетинг ще кажа и не само, но тук е изцяло каквото на теб ти е на сърце. Окей, ще кажа маркетинг, въпреки че аз директно ще си видя някой букмарк и ще си го кажа. Иначе, примерно, в такава модерна форма, явно трябва да препоръчам Explora Marketing подкаста. Но като друг подкаст, който между другото има доста интересни работи, мисля, че на e-marketers, e-marketer behind the numbers се казва, супер свежи неща има, в смисъл и като статистика, проучване, говорят много за социални мрежи и така нататък. Това е като аудио форма. Ако трябва да кажа като една форма, дето аз почти никога не ползвам, но това е един от малкото мейлинг листи, за които съм се записал, има Morning Brew, които имат Marketing Brew, който е ежедневен имейлинг и Marketing Brew-то. Сетете се за какво става въпрос в него. Мега добър пак. Като сайтове вече са твърде много. Са едно време, то още си ги следа, но WordStream, всичките Search Engine, World и какво ли не. И пък любимата ми социал медия, YouTube, там какво да кажа. Като, да, там не толкова маркетинг, колкото техническата част за аналитикс и тем подобни. Има Measurement School, ако не, или Measurement Academy. Ще ти излъжа, но проверете го в YouTube, ще го видите. Там е по-техническо за Google Analytics и други такива Facebook пиксели, но е много добре направено и човек, който не е запознат с материята, може сам да си сетне някакви работи много набързо. Много ти благодаря, че беше гост в този епизод. Мисля, че се получи страхотен разговор. Сигурен съм, че това ще е епизод, който ще използваме доста често на различни места, защото лично аз за себе си имам вече още опорни точки, в които да анализираме правилно тази тема. За всички благодаря, че бяхте отново с нас, че ни слушахте. Както винаги знаете, харесайте епизода, споделете го с приятели, които вярвате, че ще им е полезно. И ще се видим в следващия епизод.